Изпитва Атанас Далчев. Аз не помня, аз не съм видял. Минаха ли моите години? Ти не ме оставяй да загина, Господи, преди да съм живял. Извади ме вън от всяка сложност. Научи ме пак на простота. Да отдавам сетния петак от сърце на срещнатия просек. Да усещам своя радостта на невинното дете, което първите снежинки от небето събира с отворена уста. И без свян да мога да говоря с простите на прост неук език. Научи ме, Господи велик, да живея като всички хора. 1927.